И хора... Не мога. Хора, някой друг ден, след няколко ден ще има вече стримове. Хора, очаквайте, защото сега нещо направихме и не стана. Така че сега сме на видео лайф евент. Съжалявам просто. Много съжалявам, но другия лайф евент, когато дойде, ще има вече стримове. При това силно ще е петия. Само това да кажа. Но сега продължаваме. Да, Еди, си ни открили сървър, моля те. Вижте, има цяло 1,800,000 и около една минута остава. Чакайте да върна таблета на някой лайфа колко остава. Ето този таблет направо ми писнава, така да кажеш таблета направо. Бе, къде има лайфстрим, след колко време? Той започнал! Моля ти се, не влез в игра, бе! Моля съм дал, Еди. Не иска да ми влез. Супер сел, моля ви се! Не ни дава играта. Не! Че е пълно. Да, please wait! Wheel is full, please wait. Не! Я дай пак. Аз съм! Давай пак! Бързо! Ние ще пуснем целия евент, бе! Да дайте ни, бе! Нямате правото, искам да гледаме евента и това ще ми е... бе! Ма е пълно, не ни дава. Чак, дай на тъю, с някой рандъм ще ни пусне, ако успеем. На тъю, давай. Ще ни пусна ли? Айде, моля ви се. Лайтинг. Не, сега ако ни пусне тъю. Не, бат, пълно. Не. Влезна ли? Чакай. Пуснали са рандом. Това бе много мидетно стана, нали? Да Big Ben! Той тайки бързо, искам да гледам евента. За канала на Никола. Да, другия път очаквайте стрим. Какво стана? Другия сезон, когато дойде, лайвстрим на живо, ще бъдем аз и него. Понякога аз мога да хора, ако се вижда нещо отстрани, няма нещо само с екрана ми. Леле, 40 секунди ли трябва да изчакаме, за да го видим в този лайф евент, бе? Какво ми стана с екрана, бе? Чакай, сетингса да видиме. Апли? Бат, навънка е чист мрак. Ще ни пусне, yes. Отиваме в... Пусна ни с някакъв рандом колега. Да, добре, хубаво е. Сега, какво къде е евента? Да не свърши. Ето го! На мен... Къде? Там. Защото още от малки Дум. Ако сте жалки, няма да вас съжалявам. И кола? Дум, да, кой се бие, бе? Живай бързо, може и бягай натам. Дум, нещо се бие. Дай по-добре за бърз. Нямам търпение. Аз имам адвент, това честа на Iron Man. Аз отивам, чули. Аз съм помпа. Имам Iron Man-ките това. Айде, чао, аз имам. Давай да отиваме към Doom. Аз имам такива. Попай Дума. Очаквайте лайвстрим да не забравите. Да, очаквайте. Дум, с някой се бие. Но Ето го човек. ние трябва да го убием, бе. Ама, да, аз нямам никакви оръжия почти. Имам само един пистолет. Ама Никола, нали знаеш, че те няма да ни бият? Трябва верно да го убиеме. Левел апна. Чакай, тук има една къща да взема нещо, ако не е къща баш. Ето! Ние сме приятели, никой не иска да се убиват. Дори ако стрелна на някой, ще се убием ли, бе? Не. Тук такова
Мале! Абе, не бе, не ме убивай! Някой иска да ме убие! Ама някой иска да ме убие, бе! Да, това е вент. Някой иска буквално да ме убие! Трябва да го убием, за да мога да отключим Fortnite. Никола, бат! Никой не се бие, гледай тук сме. Ама на мен един ме биеше до сега! Аз имам 100 степата! Абе, бия го, бе, бия го тъп! Ай! Колп амо! Ама защо нашите се бият, бе? Трябва да убиеме Дум! Аз тя ми лъже, буквално дойдох отново тук, за да взема лъже. Бе, спете да ме се биете, бе! Не! Бе ми стър! Боле, се би! Ботата се бият, ботле! Аз съм на малко оставим щита, буквално. О, тук се отключи нещо! Искам да си вземам щит. Мале, брат, тук ще стане... Бе, дай ми щита, бе! Абе, аз нямам шилд дори. Ето си такова. Дай ми минита, благодаря. Абе, трябва да убиваме Дум. Аз имам само 161, бе, не ме убивай. Ама чакай, че някой иска да ме убие, стига, бе, искате ли да имате апдейт в тази игра? Виж, това са истински хора. Стане, виж, ако искаме, можем, ама ние не искаме. Искаме да убием. Мале! Това Дум поправи, бе. Аз имам 140 колко патрона и го... Това ми стреля, бе, брат. Това ми стреля. Бат, аз нямам почти нищо с какво да се бия. А поне да ми беше дал онзи чест айронменските ръкавици, да имам с какво да се бия, бат. Спете да ме убивате, и... Аз имам само едни 139 патрона с един пистолет. То почти ме убива, Чакай, сега ще го убия, бат. Бат, аз отивам до някъде, за да си взема някакви неща. Бате, Дум изглежда много странно. Ама тази ми патрони аз нямам. На мен ми трябва хил. Аз мога и сега ще обиколя малко града с айронменките, за да открия някого. За да открия хил. И аз открих нещо, но не е хил. Аз след малко ще дойда, ще видя на мапа къде да отида. Бат, има зона. Отивам до Redstone град, чули ме? След малко се връщам. Разбрали? Бате, що ме биеш, бе? Нали? Аз буквално отидох до Redstone град да си открия нещо. Нямам нещо, някакъв хил. Аз се кача на главата на Дум. Ми дава. Верно ли? Ама аз сега търся и открих и имам с какво да си килна. Ама аз след малко идвам. Бата, и сега идвам аз, защото се хилвам, чули? Още малко и той вече... Бата, ако имах фантастските ръкавици или айронменските онзи че ще до сега да съм го убил. What? Нямам патрони. Тук откривам само пистолети, бат, взимам си пистолети. Тук има два пистолета. Отигна! Моля, дава тек! Стига, бе! Дава тек и... Чакай, че мен ме нокнаха и аз ще... Може ли да дойдеш да ме спасиш? Ела, може ли? Идам само да взема патрони. О, кой това? Ама, айде, стигаме, убивате, бе! Ама, те искат ли евент или искат да убиват? Ела, по-бързо, моля. Ела, бе! Помощ, хелп! Абе, убавте! Идвам, бе! Спрям, бе! Не ме убият кирката, аз сега се метна и тука. Айде!
ти ама да намреш. Идвам. Бързо, идвай към мене. Да, идвам. Не, аз умая. Убей го и ми вземи картата и бутушите излитай. Чули ме, да ме съживиш. Разбрали? Бат, как да те съжива? Еми, Ама гъста трябва да отида заради тебе на Рапул 2. ама вземи ми бутушките да отидеш по-бързо. Не съм ги взел. Нашия приятел ти ги взе. Човек. Човек. Мале, Чакай да видя от колко време снимам. Ама не защо се самоубиваме. И аз се чуя, 10 минути не можем да го убием. Той е много силен, бе, много. Така по-бавно ще... Нали по-бавно ще се... не! Чакай, внимавай някой да не те нападне. Но наистина, това не е честно, защото трябва да го правят. Нали? Давай. Благодаря ви. Имам ли? Айде мишката ми да работи, ако може. Бат, значи чакай аз защо стоя, бе? Бат, откривах чест тук, някъде тук има чест. Аз тук стрелям дум с някакви ръкавици, брат. Някъде се чува чест и аз се чудя къде. Къде, бат? Мале, сега ще му набият 90 вата. Имам по-ново оръжие. Бак си ги убием. Ти му взе демидж. Бас. Се прави с нещо, си там го казват. Аз не ги слушам. Аз след малко идвам да убивам с вас дума. Той на колко е? Бат, той даже няма и... Той пиче безсмъртен като цял почти. Той дори си няма и почти не умира, нали? В смисъл, това ще ни отнема около 1 час. Добре, все пак поне мога да си нафармя нещо, да си открия някъде, нали? Това принцип не е като лайвстрим, така че... Да, добре, че поне не го направих лайвстрим, че трябваше 1 час, 2 да е. Нали? Но поне все пак... На лайвстримовете или трябва да прекарваш 30 минути, или 1 час, или 2 часа. Бат, аз ще го газа с колата. Добре. Аз си пия минита и идвам. Имам оръжие този път. Аз идвам нощно само да видя... Ще отида към бункера. Ще отида при бункера да видя какво е. Да, знаеш ли какво аз ще дойда? Аз си открих Adventure Chest в Redstone града. Имам пантейски ръкавици. Идвам с тебе, чакай. Бат, имам пантейски ръкавици. Плюс Big Shield. Знаеш ли какво? Имам пантейски ръкавици, отивам да убивам Дум отблизо, разбрали ме? Тя ще свърши къде е 1 час. Бат, аз отивам да убивам Дума с ръкавиците. Бат, където... То бункер, тук чака. Така аз отивам към бункера също да имам повече. Ма той вече е отворен и май някой го взе, почти май. Здрасти. Не, никой не го е взел. Бо, аз идвам с теб. На 300 метра, това е в това. Аз дори скачам и се движа с това. Чуй аз... Ето го бункера, Чакай, аз идвам също, знаеш ли какво? Аз с пантейските ръкавици добре, че ги имам, че се придвижвам. Ако откриеш хил, ще ми го запазиш ли? Ако откриеш хил... Бат, ако има хил, ще ми го запазиш ли? Мале, луд! Ти даш пузди. Има ли хил, ще ми кажеш ли? Май не. Но ако има ми запази, че ми трябва. Има хил. Благодаря. Все тая. Има джетпак, Вау! Има още едни пантейски ръкавици. Тук е брутално, бе. Бата, на мен наистина ми трябва... Бо, само дано то да не ни убие. Аз съм приготвен. Знаеш какво? Айде да излизам, аз съм на 2 кръв, дано никой да не ме убие. Чакай, някъде тук има още един чест. Чакай, откриваш ли тук хил? Ако откриеш ми кажи, чули ме? Ще ми трябва.
Бат, аз отивам. Ако ми откриеш, Бе, човек. нали? Ако ми откриеш килпоста ми го дай, става ли? Ето, чест, бе, брат. Нали? Аз вече почвам да чупа, за да го откривам, бе. То чест, бе, тук некъде. Къде, бе? Ама, чакай. Лад, няма го вече, аз май някак го взех, не знам. Ами брат, аз идвам с фантастиката. Знаеш това си идвам с лата. Чакай! Бата, станахме 38 човека. Абе ти да не ми взе колата. Не. Ти имаш една джип класа. Идвай да тук към лифта. Аз падам. На къде? Къде е боса, бе? Ще ви... Брат, аз ти маркирам на картата, ама боса ще умре от зоната, бе. Така ли? Да, наистина има зона. О, това е хубавото. Ами да, аз значи няма да отивам към зоната, защото съм на 2 къпи и е лошичко, нали? Да, ще умря. Не, защо мишката ми пак стана в такова състояние? От мишката ми... Ами ба, значи няма да убиваме дома ние, нали? Другите ще го убиват. Нали така? Той само ще умре, Нали аз знаеш ли какво? Еми аз идвам към теб, значи, към лифта, чули? Еми то аз вече го отключих това. Еми добре, ама... Еми аз ще взема нещо, ако има. Бат, какво ще вземеш? Глед какво става? Мале, лут! Май за малко да падна в лифт. Аз идвам. Ама има ли нещо за летене? Jetpack на мен. Има май тия ръкавици. Не са за летене тия ръкавици. Охо, има бутушки, аз ти ги взимам. Брат, аз си взимам бутушките. Защо няма кил все? Аз знам с какво да се килна, бе. Аз ще отида при нашия да го... Добре, аз се покилна. Аз ще видя Дум дали бата умрял между другото. Бат, аз си взимам епик неща, Legendary, аз съм почти по-Legend. Бат, аз съм най-добре, имам... Дум не е ли умрял вече? Бат, аз съм много добре вече, защото имам много неща. Има ли бутушки, аз идвам с бутушките, чули? Мале, той Дум, брат, виж го. А той нашия е умрял от зона. Уникално. Еми аз отивам да му взема нещата. А то тук знаеш какво, май няма край те бутушки. Няма край за спиране. Аз да му взема нещата ли казват? Не, връщам се, чули ти къде си? Еми аз няма как. Аз има как. О, добре, еми защото аз съм на поне 40 и няколко. Така че... аз му я взех. Мале, аз трябва да бягам от зона. Бат, ами ти... Мале, аз ще умра. Бат, аз ще... Аз нямам чим, ще дойда да се опитам да ти дам бутушките, аз ще излез. И аз ще отида с свет. Аз имам бутуши, Добре, и аз имам бутуши, така че взимай бутушките и лети. Ти умаяля, аз съм на 42 къв, ти не си добре. Аз отивам за честа тука. И аз мога да го и бутна. А ти къде отида, бе? Да го ребутна е тука, май. Добре, аз ще дойда да помогна да е по-бързо. Много... Милионер, че не се притеснявай, ти давай. Помагам. Не мога, не ми дава на мен да го и бутна, бо. Хайде, заведете ми обувки, бе. Бъде обувки. Ти там ли си го и бутваш, бе, аз се чуди. Не, идвам. Ей, къде сте? Не, къде? Не, нокнат. Бе, го! Къде? Къде е нашия да ни спаси също? Спри да викаш къде? Да. И аз думам, умря ли верно от зоната? Той още не е умрял браслето.
Мале, пича още не е умрял. Нали? Тя ще вие... Трябва да гледаме нашия. Чакайте. Не, още ми бъгва така, лад. Не знам защо. Пича сега, ако има, ако ни... Но, не, той ще влезе да ни глусне ли батлето. Има БМВ. Той ще ни вземе нещата, вау, окей. Мале, той ще ми... Той ще ни съживи. Брат, той ще ми вземе... Бързо да ни съживи, за да си вземем нещата. Виж колко е гаден. Ама, да, наистина, той няма да ни спаси. Та ще ни спаси след малко. Не, сега ако влезе в плач, ще поудея. Той ще ми вземе нещата, гледай. Нали? Гледай го лош. Виж го лош. Дой не ми глупна, сигурно сам ще играе. Айде да го видим колко като толкова... Айде да видим колко е добър като толкова не му ни... Брат, ако отиде ето тази точка на това, нали, на картата, бата го признавам, ама без да умре. Добре. Брате, това верно отива. Не. Чакай. А защо не... Не отива. Обърка се. Те си вика къде на 1 километър, бе. Ама после пак ще влезем да играем. Видеото не си мислете, че... Лоти още не е умрял. Гледай. Отиди на мапа и виж Дум как не още не е умрял. Имаше човек и то не го видя. Брат, Дум още не е умрял. То Дум бате ще седи цял ден в зоната. Нали? Докато ние не умрем. Да. Това по-скоро си е батъл роял, битка батъл роял. Нали? Ама ние после пак ще влезем. Вместо да убиеме Дум, той пича... Мале. Ама защо са добавили зона, нали? Тя във евента сами, нали? Ама лоши е, много добре се представи, не са живи там, нали? Я видим нашия дали ще ни са живи. Още малко. Хайде. Се живи ни. Ба, той лоша дори не ни спална там. Не, ли е? Аз отивам в дала. Мале, сега ги победим. Нали? Толкова ще се радвам, брат. Чест на Дум? Не! Мале, за малко ще чакам. Чест на Дум! Айде! Чест на Дум, ето и аз виждам. Чакай! Помощ! Горе, тук е пича. Май са златна помпа много. Чакай, Пич! Откъде? Много бързо е. Сега ще умреш ти, Никола. Гледай. Брат, ще умреш ти. А за тях ще ги примамя, гледаш ли? Брат, не ги примамя, ти имаше вече умреш. Виждам единия къде е. А къде е твоята карта, бе, лош? Лоши моя верно. Аз имам бутушките. Не, взети сами. Не, колата. А на теб къде ти е? И буду. Не, има един тук в зоната. Аз стигам за това в зоната. Не взимай моята, бе. Не, бе, аз стигам в зоната, бе. Ибудван, аз стигам за Ибудвана. Най-близкия. Чай, ама аз забавих твоята карта, бе. Не ми я взимай, бе. Защо взимаш моята, бе? Давай. Ако искаш ли... Не, бягай да ме. Не, дед, брат. Аз съм дед, да. Аз отивам към другата зона, не ми пука. Ама той е на пауза това. Имаш пука на Дума, ти отиваш. Не съм да отивам към зоната. Отивай. Отивам, но той е спаяна, батле, моля. Взимам нова кола, Нема, не съм от. Взимам нова кола. Батле, моля ти се зоната, пусни да отивам. Моля ти се, бе, батле. Моля ти се. Окей, давай. Ама аз бавно ще отивам. Никола, остана 2 в 1, брат, трябва да ги биеш. 2 в 1 ли?
Да. Ама чакай малко по... Ама то на мен взима ли ми кръв? Да, не искам. Не бе, брат, не си взима. Мале, ти знаеш ли колко демидж бие? Колко? Не, няколко! По 8. По 8. Мари! Бата, виж! Ако гледаш, ще умреш за сигурно. Да, я... Да умреш. О май гаш! Те да умрат от дома или да се... Ще ми кажеш ли дали Дум още не е умрял? Не, влизам. Бата ще са още не умрел. Верно ли? Не! Ще се влезал колата. Не, ще умреш, ще влизам дома. Не! Бягай. Ще ги убивам! Слизай, уби го. Първото ми Виктор е лоял! Разбираш ли? Първото ми Виктор е лоял! Първият ми Виктор е лоял за първи път, нали знаеш? Това ми е първият Виктор е лоял! What the... Бат, лефти. Това е нереално първото... Първото ми Виктор е лоял! Първото ми! Разбираш ли? Първият ти Виктор е лоял. Да! Моля, аз си мислех, че ще загубим. Нали? Ама, айде отново да цъкаме, дали ще ни пусне дали ще ни пусне при онзи Дум отново, ще видиме сега, нали? Не бе, лефти, атка. Да, айде да видим дали сега ще ни пусне с Дум отново. Нали? Не бе, какво? Я да видим дали пак ще ни пусне и ще има Дум. Я да ще я пуснем склад. Да, пуснем Да, един склад. айде, дано да има още Дум, нали? Аз имам. Добре! Пара, Било, айде по-тук, имаше съобразление. Това ми е баща ми. Бат, аз от почти 30 минути снимам, аз мисля, че никой няма да гледа това видео. Но, Влад, аз ще отново отиваме там на това място, което спях. Оте ми купуват Батъл Паса. Никола, ако напишеш такова, Чакай, аз... стримвах на живо, нали, пишеш го това. Да, но наистина... Заглавието все едно е за стрим, брат. Нали? Все едно стрим, брата. Не, това си е видео като цяло, ти можеш първо, нали... Бат, ти като преди малко бяхме на трио, преди да ни почне играта, пишеш ли като отвориш мапа дали имаш Дума, дали е тук? Не. Ще го имаш. Вау, първата ми колонка за този сезон. Вау, бро. Утре ми купуват Батъл Паса. Утре? Да, утре. Да, бе. Верно. А ти вчера беше ли на училище? Не. Какво? Ако стане, да. Мама, айде ти ще правя видео. Ако стане наистина. Дума го няма. Ето го, бе. Его лоша. Отново ли е тук? Я скачай. Не, егото се разхожда. Еми да, ама той е сигурно на същата кръв, нали? Надявам се. Аз ще имам напал към това за Iron Man. Не на това място да катнем, нали, да вземем. Брат, аз ще дойда с кола, изчакай, аз съм при Iron Man на нещата. Ще искам да взема Iron Man неща. Аз ще дойда с кола, кутке. Показва ли ти на колко кръв е? Виждаш ли? Да, ма... Хората почват да го стрелят. А той на колко кръв е? Не знам, сигурно като почнем да го стреляме, тогава ще ни стише. Чакай, аз тук се виждам с един Дум. Сега зоната мога да му е набила много демидж. Абе, стигаме! Бат, ама защо всички трябва мен да ме бият винаги? Какъв е... Ама, нали има евент и ви трябва заедно да бъде? Бат, защо всеки... Бат, вече теб следвам, ако ми покажеш на кой място да кацна, чули? Дано моя от моя отбор да ме спаси единия, нали?
Аз ще взема метки за всеки случай. Това си ти моля, отиди за картата ми. Къде си? Брат, ти си на 500 метра, как ще отида? Ами открий, че... Ти знаеш колко са 500 метра? Много. Шибани метра. Множко. Ако откриеш кола ми взем... Има кола, има G-класа, отиди. G-клас, ето. Добре, сега ще ми я вземеш, ще ме бутнеш, аз ще ти взема някакви лъжия, нали? Ама после ще видиме Дум. Ти после отиди с колата до Дум, аз там ще си отида. Чули ме? Не, ще те взема. Добре, ама после ще аз ти взема лъжия. Той ти взе картата, аз отивам да те работя. Да, ти я имаш сега, нали? Да. О, не, те тук се стрелят. Не. Искам да спокойно. Да, я отиди другаде. Чакай, ще видя на Еми отивай до най-близката и тази. Да, добре, ще остане. Става звития макива. Нима... Лад, какво ми стана? На мен ми е лука. Лад? Ето Дум. Умаялива Дум. Не, пише, че загубихме от Дум, май. Нещо такова. Къде е то ребут вам? Ето. Лад, как пише? Дум още ли го има? Теб те ребутнаха. Ама, айде стига ми излизаха някакви неща, чакай. Ама чакай, я да видим Дум, има ли го? Да, има го. Да, ето го. Виждаш ли го? Да, аз отивам само да ти взема лъжи, чули? Трябва го стреляме, брат, трябва го стреляме. Да, аз имам пистолет. Дай му. Маля, аз нямам патрони, брат. Трябва да убия някой. Аз отивам, аз имам вече лъжи някакви малки. Имам и Auto-M. Това е много добре, че имам Auto-M. Даване, ти си яка от качалка. Направи, вземане, даване, ти си яка. Качалка. Чакай, аз отивам на третия етаж, защото да видя дали ще ми даде хубаво лъжа. Добре. Абе, брат, беги от тук да си вземам от третия етаж дали има хубаво лъжа. Взимам от третия етаж лъжа, което ми се падне. Набих му 400. Брат, имам Auto-M и то ще ми помогне. Ами аз идвам с колата. С кола от тук, чули ме? Еба си свинята е тоя. О, сега ще взема още патрони. Газ, преди някой друг да е дошъл. Газ. Къде има кола? Всъщност да питам наистина. На мен ми двъгла война. На мене кана ми се едно от кола. Аз няма да го взимам. Сори. Брат, аз имам, разбрали ме? О, 15 000 XP ми даде. Верно ли? А ти с кой се биеш? Аз идвам да ти помогна. На 400 метра съм. Това е задължително. Добре, идвам. Имам Auto-M, поне ще ми помогне малко, нали? Има някакви... защо ми се тълбона колата, моля се? Айде бе, кола. What? Никола. Ела, брат, ела при мен, Идвам. Идвам, бе. Аз сайбълтъм, да. Ала. Ей, там ела, бощ. Абе, качи се. Добре. Да. Това на твой сайбълтък ли е? Само да взема патрони. Аз го убивам, бат, аз го бия. Отивай да го биеш. Добре. Бро, бияте. Аз ще левел упкам много, бе, ти разбираш ли? Давай, бия го. Да, бия го. Да го биеме всичките, давайте, бой. Бат, то половината лоби е измрел. Бат, дори моята машинка Auto-M го бие. Нема сумата от нашите приятели, война ви. Чекай, ще умря. Верно ли? Чакай, че това бомбата тук направо. Вау! Не! Той мен ме стреля! Чакай, аз! Директно го...
На мен ми трябват оръжия, че съм на много малко, но сменил съм. Добре. Вече те лъжи не ми трябват, все една от темата не ми трябва. Мале, бро, мале. То къде ми стеля? Бат? Бе. Бат, аз имам до бензиностанцията. Само това да ти кажа. Трябва ми нещо. Тук има колация. Аз го стрелям това в гръб. Така. Ще му правя само каски. Тук има бензиностанция, аз имам до нея, трябва ми нещо. Още малко и ще умре. Мале, толкова пуска. Уа, той е думен, много е. Много кръв. Вау, бат, аз се чудя, ако Iron Man дойде да видя. Няма патрони, помощ. О, ето има патрони. То дори нас ни пусна на нова игра или на някаква нова и не ни трябваха никакви секунди за да влезем, нали така беше? Чакай, че... Мале! Где го това лоша? Аз имам само една помпа. Ама аз стигам из града. 123 лева. Аз съм 123. Аз съм 123 лева. Аз за малко отивам до ето това място, за да си взема нещо. Чули ме? Мале, това ми изкара, бах си да ти. Чао, аз след малко ще дойда отново, че ми трябват оръжия. На 0 съм. Бат, дори... Казвай, чао бе, прегръщи си, няма да играеш повече. Не бе, сега ще играя, само за малко се стървам. Ей сега идвам, само да си взема оръжие, идвам да ви помагам, разбали ме? Не идвай, аз ще дам. Патрони ли искаш, какво искаш? Не бе, на мен ми тя лъжа, аз отидох да си взема от тука. Ти нямаш ли бе, брат? Нямам лъжа вече, те ми свършиха патроните на лъжата. Айде още малко и ще убиеме Дум. Мале, половината лоби измре. Той на половин хелт ли е? Мале, почти на половината ще умре. Окей. Оп, чест, не, what? Абе, къде са те честове? На мен ми трябва честа. Мале ще умра, брат. Ще умра помощ. Ела. Не, ще умра. Не, брат, молята. Ще ти взема картата. Чакай. Дум, молята. Дум. Брат, приятел. Дум. Къде има честове за тази къща? Аха. Мале, аз ще умра, човек. Бах ти силата, това пич има. И така, поздрави за най-яката му срана. Обони ще ви спапа. Опа! Тук е било отворено. Аз идвам да ти взема картата, ако си умрял. Къде са три? Айде, на половин кръв. Бате ми, аз търся честове, но все някъде няма. Оп, един пистолет. Adventure chest, yes. Падна ми се отново аутоем. Знаеш ли какво ще ти донеса един аутоем? Става ли? О, може ли? Да. Маля ще. Това ще го убиеме. Чакай. Бате няма, между другото няма. Не ми дава. Бат, трябва да дойде, за да го вземеш, не ми дава да взема втори. Такъв, чули ме? Ела, ако искаш... Еми ти имаш ли време? Не, да, идвам, чакам, а ти чакай, ето тук имам маркирано точката. Мале. Но на нас буквално ни пуснах нова игра и не чакахме една минута, нали? Буквално ние не чакахме една минута. Хора, това видео се очаква да бъде дълго, ако искате поне... бат, аз изимам кола и избягам. На мен ми бие по едно кръв. Няма как. Видео ще бъде дълго, аз по някое време мога да кътна. Какво да кътнеш? Еми, бат, не знаеш какво да кътна. Да се махнеш ли? Да, точно. От видео... Няма ми разрешат до края на евент. О, дай на мен за сигурност. Тук съм. С оръжие съм.
Ми брат, той вече е в зона това нещо. Взимам си аз съм колата и си тръгвам. Айде, Къде си? Къде си? Брат, идвам да те взема. Ама колата ми не иска да тръгва. Брат, идвам да те взема. Леви си, брат, скачай, идвам да те взема, аз съм тука. Къде? Ето е, влизай. Давай, карай ги. Не, ще умрава. Абе, карай, бе. Карай, че ще умрава. Брат, аз ще умрава. Знаеш ли какво в тази зона? Сега отиваме на едно място да си вземем. Дай да карам, моля те. Слези, че ми Добре. Давай. Давай. Как ти се, че аз имам повече опит с колата? Така, мога да пофармиме до малко. После ще ни пуснем в друга игра, така че хора, поне част от вашия видеото и вие ако искате го гледайте, дока ако искате скипвайте, все ми е тая. Исках само да направя видео, но не ми стана стрима и затова направих, така че съжалявам. Все тая игра може би ще... Кажи на хората да си пишат в коментарите. Да, пишете. Да ти помогнат. И дано сега да сте в лайфа. Бат, вземи от тука вземи си хил. Хил имаше, брат. О, верно. Ще ме пазиш ли? Да, няма проблем, само слезни. Давай. Само да видя къде има хил. О, метки, да. Бързо ти ще има. Аз карам, давай. Има хора ли? Да, имаше хора. Аз бегам. Дума после в друга игра. Ама знаеш ти какво, ако ще приключвам тук видео, че не искам да е толкова дълго. Разбрахте ли ме? Ще приключвам. Хора, приключвам тук видеото, да я не разбрали. Приключвам го. Чакай. Батко, ще умра. Как? Брат, аз съм на 6 кръв. Мале. Да спирам. Аз ще спирам видеото, чули? Давай, спирай. Добре, хора, но защото ни е много напрегнато, спирам бързо. Айде, чао. От мен и до следващия път.